Здравейте, майнкрафтъри! Ние ще играем на Майнкрафт в един свят, в който бъгна са първото видео, но както можете да видите, нямам никакви айтъми. Аз ето тук се спалнах. Така. И текстчър пака е Faithful. Пустина. Може да я поразгледам. Това трябва да го... Сега. Така. Ех, има пещера. И до пещерата не е нищо. Обаче може да ми е като хоум. Не да знам. Така. И текстчър пака. Казах ли го? Взем по-кра... Текстчър пака е Faithful. Много е як. Да обера малко дърво. И ще потегля към пустината за селца. Само се направя крафтинг и пречки. Ако не открия селце, поне пирамида. Ако не открия пирамида, поне селце. Не знам, искам да открия нещо, защото да остана там. Но не знам. Ами... Плана сам да тръгна. Ама едва ли ще открия нещо. Дано да открия някаква пирамида или нещо. Или... Оазис. Шегувам се, не е оазис. Да, я съм гладен на 2 бучета, което не ми пука. И има гора. После ще идвам да разгледам малко по-така пустината. По-хубаво. Но чак. Когато си направя хоум и когато си заживее хубаво. Някой. Сега вижте как ще прецакам някой прасе. Не мога да го прецакам. Как хубаво го прецаках и ми даде 3 пържолки. Хайде. И го блъскам. Да, както и да. Може да си взема това гъбли, аз помислих, че е Коко Бинс. Добре, и гъби стават. Добре, някъде тук ще се засе. Просто невероятно. Замрам. Не умрях. Добре. И то е фантастично, защото погледнете, селце. Просто и сега отивам там.
но аз вече не мога да бягам. Да, и намерих селце. Как? Добре, това е прекрасно. Дами и господа. И сега ще си направим хляб. Значи, трябва да ви 3 пшеница и така, или можете е така, или е така. И тук, но няма да го правя. И като цъкнете десен бутон, вижте как с пържолки. Да, бе, да. Вижте, това са наковални, тук винаги трябва. Просто винаги трябва да има чест. 10 има работа, айде бе, ти ма базикаш. И няма моркови. И честа. Добре, супер. Не е най-хубавия чест, но слагам си на тия панталоните. 11 желязо. Ето ябълки, те падат от дърветата. Ще взям. Добре, може да се заселя тук да живея. Да, тук ще се заселя. Ще обикалям, но тук ще се заселя. Той да си факт. Той има само една наковал. Обърках се. Както ден. Ало? Ало? Виждаш ли ма? Не. Добре, Каляне, аз пак снимам, но не на Skyblock. И това, мили хора, може би е първият епизод. Да не става прекалено дълъг. И точно така. Аз бях лорда долна черта ЛТФ, а това, който се включи току-що, е Коса 14. Довиждане!